Представата на древните египтяни за сътворението и Бога са ключ към разбирането за тяхното светоусещане, мислене и духовни постижения. За да разберем добре тази концепция, е необходимо да се вгледаме в историята, описваща божествата на една от най-загадъчните цивилизации. Можем ли от безчислените споменавания и разкази в свещената литература да изградим една цялостна картина за живота им? Как да тълкуваме мистиката за произхода на света, смисъла на живота и ролята на човешките същества? Днешната цивилизация има своите корени в Древен Египет, а това често е премълчавано, неразбирано, дори недооценявано. С какво толкова Египет завладява човешкия ум? Здравейте, добре дошли! Здравейте! Египет завладява човешкия ум с това, че египетската цивилизация е може би най-древната. Казвам може би, защото няма как да сме сигурни в това, но поне е първата цивилизация, която е оставила огромно количество документални свидетелства за своето съществуване, които няма как да бъдат сравнени с никой от друга от древните цивилизации. От древен Египет разполагаме с най-древните религиозни текстове, разполагаме с хиляди и с хиляди свидетелства за тяхната духовност. На практика това е първата страница в писаната човешка история. Поради тази причина няма как древен Египет да бъде пропуснат, премълчан или по някакъв начин недооценен. Което, за съжаление, често се случва, защото египетската цивилизация е оставила своето духовно богатство на базата на египетския език и на египетските иероглифни текстове. А на науката е трябвало много време преди да може да преведе, адекватно да оцени и да осмисли тези свидетелства. Този процес продължава и днес. Ако се опитам да ви наложа едно противоречие, а Шумер? Шумер е другата страница от човешката история, но ако сравним свидетелствата на първите шумери с древните египтяни, ще видим, че египтяните са се интересували от изключително важни въпроси, отговорът на които е залегнал в цялата по-нататъчна човешка история. Това са въпросът за Бога, за сътворението, за безсмъртието и за духовната роля на човечеството. Ако погледнем от същия период шумерските свидетелства, ще видим, че там до голяма степен разполагаме с огромно количество клинописни паметници, посветени на стопанството, на икономиката, на търговията, докато от древен Египет първият голям корпус от писмени свидетелства, това са текстове на пирамидите, ни чертаят една картина за безсмъртието на египетския владетел, за Бога, за светът след съществуването на Земята, т.е. отвеждат ни изцяло към едни други измерения на човешката духовност. Дайте да се опитаме да навлезем в такъв случай в тях и да започнем така. Кои са боговете на древен Египет? Често се казва, че древноегипетската цивилизация е многобожеска цивилизация. Почитат се хиляди и хиляди божества. И това е вярно. Но от друга страна, те почитат толкова много богове, защото светът за древните египтяни е много разнообразен и много пъстър, свързан с различни космически сили, с различни манифестации на тази сила. Но това, което иска да кажа, е, че древните египтяни, освен че почитат многото богове, те винаги са вярвали в съществуването на единния, единствен, уникален и неповторим, недостижим по никакъв начин бог-творец. Това е заложено в най-ранната египетска история, в първите египетски документи. След това през хилядолетията е развивано по различен начин като теза. Така че древните египтяни може да кажем и, че са монотеисти, освен че вярват в многобожието и в политеизма, защото те твърдят, че всичките богове са само проявления на единния творец, както са проявления и рожби хората, духовете, призраците и всякакви други същества от видимия и невидимия свят. Поради тази причина, когато говорим за древноегипетската религия, винаги трябва да имаме предвид за тези две измерения на тяхната картина на Бога. Богът като една единна сила, която чрез своето проявление създава множеството от богове и същества и оттам космоса и създава космоса. И цялото това многообразие от различни божествени същества и личности, които въздействат на света. Бих искал да ви предизвикам да разсъждаваме и в тази посока. А каква е свързаността на ориентацията на голямата египетска пирамида и комплекс от пирамиди в Гиза с космическите съзвездия на Орион, например? Това е една теза, която е изказана в началото на 90-те години от Робърт Бювал.
Робърт Бивала е хидроинженер, който се увлича от древен Египет и създава поредица от книги, с които става популярен. Дори неговите книги са преведени и в България. Но неговата теория до известна степен е прагматично-материалистична, както много други теории, които са се зародили в последните 20-30 години след първите проекции на Ерик фон Денекен, който отпраща голямото развитие на древните цивилизации като последица от контакта с извънземните. Така че книгите на Бювал влизат в тази линия на разсъждение. Тоест търси се директна връзка между някакъв космически феномен и върху някакво астрономическо явление с някакви египетски реали. Това за египтолозите е известно далеч преди Робърт Бювал, но измеренията и разбирането на този факт е друг. Древните египтяни са смятали, че небето и съзвездията, звездите и цялата небесна карта е проекция на божествата. Много ясно е, че египетските пирамиди са свързани с тези божества и особено голямата пирамида, която ляга в основата на тази теория, е свързана с различни важни съзвездия. Това е съзвездието Орион и звездата Сириус. Свързана е благодарение на така наречените вентилационни шахти, които науката отдавна е отхвърлила като теория, че те са вентилационни, но така все още се наричат вентилационни шахти, които се намират в двете камери на голямата пирамида в Гиза. Пирамидата на царя Хуфу от времето на четвъртата династия. Та тези канали, които се намират в гробната камера, са насочени към съответните небесни светила. Това египтологията го знае от 60-те години благодарение на астрономически изследвания. Наличието на тези канали като предположение се свързва с онова, което наричаме душа на египетски ба на владетеля, която се възнася към звездната карта. Възнася се към звездите. По този начин египетският владетел се превръща в една от незалязващите звезди на небето, близо до полярната звезда, и неговият дух остава вечен, неумиращ, част от космическия кръговрат. А теорията на Робърт Бювал твърди, че пирамидите са построени по един план, тези в Гиза, трите пирамиди, и представляват земна проекция на небесната ориентация на звездите от пояса на Орион. Това няма как да бъде доказано, защото пирамидите са строени по различно време. Те наистина имат обща археологическа и архитектурна структура. Нали, може да се проследи последователно тяхното развитие, но едва ли са строени по един точно определен предварителен план, а по-скоро всяка следваща конструкция се е нагаждала към вече съществуващите конструкции. Така че няма как теорията му да бъде доказана. Тоест в теорията има нещо вярно и нещо, което е само чиста хипотеза. Това, което е вярно, че древните египтяни са обръщали внимание на небесните тела и са свързали своите градежи с небесните тела. Това е факт. От там нататък, дали точно подредбата на определени постройки трябва да бъде проекция на определено съзвездие, е вече въпрос само на хипотеза. И много лесно може да установите, че всяка сграда, дори ако вземете сгради в София и ги съпоставите като ориентация, някакви основни сгради в София, например Народното събрание, бившия партиен дом и така нататък, лесно може да направите каквато искате космическа карта и да ги свържете с някакви космически светила и да стигнете до някаква голяма конспирация за това, че искам тези сгради са построени. Искам да ви кажа, че партийния дом сочи на някъде. Сигурно сочи към Кремъл. Най-вероятно някой от работа. Към Кремъл сочи около 45-6 години, сега май сочи на другаде. Да, сега сочи на другаде. Така че има и едното и другото в тази теория, но благодарение на добрия пиар... Но няма да отречете, прощавайте, да. Няма да отречете, че все по-често в средите, които сме възприели да наричаме научни, започват да се пробиват път хипотези за наличието на едно друго, много по-древно знание от съществуващото по това време египетско, което е било използвано от тях самите. Особено това, което казахте вие за познанията им по астрономия. Разбира се, познанията по астрономия на древните хора са учудващи, могат да ни впечатлят във всеки един момент. Но това се отнася за много и най-различни древни общества, далеч преди първите цивилизации. Общо взето може да се каже, че Египет е наследник на една много по-древна традиция, за която обаче нямаме никакви писмени документи. Ето за това ви питам. И затова, когато отидете в Австралия и се срещнете с някои представители на аборигенските племена, те също имат много добра представа за съзвездия, за
различни небесни явления и така нататък, въпреки че не са минали през прага на цивилизацията, не са построили великите пирамиди или не са оставили писмени документи. Така че наистина Древен Египет е наследство на една дълга, нижеща се в хилядолетията назад човешка традиция, за която много малко може да кажем. Но боговете, за това иде реч. Кои са основните богове? Кои са били най-почитаните богове в Древен Египет? Всеки от свещените центрове в Египет има свое главно божество и на някакъв етап от египетската история тези главни божества са припознати като манифестация на единния бог-творец. В Мемфис това е бога Птах, за когото се твърди, че създава света чрез слово и чрез мисълта, заложена в сърцето си. Нещо, което много по-късно ще открием в Новия Завет, в тези думи от Евангелието на Йоан, в началото без словото. В Тива главното божество е Амун Тивански. Името му означава скрития, невидимия, недостижимия. Той също е бог-творец и също е създател на света. В Хелиопол, града на Слънцето, основното божество е Ре, Слънцето. И другите негови манифестации Атум. Името Атум означава завършения, пълния, цялостния. И името Хепри на раждащото се Слънце. На други места има други важни божества и не всички са придобили ролята на бог-творец. Някои са се оказали част от антуража на бога-творец, каквито са бога Тот, богът изобретил египетската писменост, математиката, астрономията, знанието, богът Анубис, свързан с балсамирането. Впоследствие голяма роля придобива Озирис, богът на безсмъртието, на възкресението и на оживяването след смъртта. И така нататък. Огромно количество са тези основни египетски божества. Но не ви ли прилича това на едно огромно вселенско семейство? Да, египетските божества представляват едно семейство и това семейство може да проследим в египетските митове как се заражда от единния творец, който при първия си акт създава мъжкото и женското, богът Шу и богинята Тефнут, които са празнотата, пустотата на света преди той да бъде населен с космическите обекти. От брака на Шу и Тефнут се раждат Геп и Нут, земята и небето. Тук се създава пространството и пространствените ориентири, горе, долу, границите на света и космоса. А от Геп и Нут се пораждат Озирис, който става господар на отвъдното, заемащо определен аспект от космоса. Неговата съпруга Изида, брат му Сет и съпругата на Сет Нефтида. Така се образува една група от 9 божества, които наричаме Великата Деветка. Всъщност в тази Велика Деветка е закодирана цялата египетска представа за космоса, защото всеки от тези египетски богове в Деветката представлява някакъв аспект на космоса. И о, дайте ни малко повече подробности, слушам ви. И 9 на египетски може да го разтълкуваме като проява на цялото многообразие в света. Защото египтяните са използвали числото 3 и образа на тройката, като представа за множественост. Такъв детерминатив, пояснителен знак в египетски език се поставя след думите, които са в множествено число. А тук имаме 3 пъти по 3. Тоест, това 3 е умножено по 3 пъти, тоест цялото многообразие е мултиплицирано в числото 9 на тази египетска първоначална представа. Така че да, египетските богове се зараждат като едно голямо семейство, което се развива и това голямо семейство може да бъде кодирано като тази Велика Деветка, която всъщност населява целия космос. А какво е почитането на тези богове? Как египтяните са се отнасяли към тях при живе? Египтяните са смятали, че са свързани с боговете, а боговете са представители на бога Творец и въздействат чрез своите сили и специфики на Земята. Следователно, хората трябва да почитат боговете, за да могат да влязат във връзка с тях и да получат благодарността и благата, от които имат нужда в съществуването си. Тази представа за връзката между човека и Бога в Древен Египет е фиксирана до най-голяма степен с понятието Маат. Маат е от една страна космическата субстанция, енергията, от която е създаден света, и тя може да бъде превеждана, тази думичка египетска, като хармония, ред, законност. Маат има всички измерения в космоса. Движението на звездите, смяната на сезоните, всички елементи от космическия ред могат да бъдат наречени Маат. Но от друга страна, Маат е и обществена категория, защото Маат съдържа идеята за справедливост, за ред,
за правилно протичане на събитията, за добро и зло в себе си. По този начин боговете са наистина съдници. Боговете са наистина съдници, но по този начин египтяните свързват космическия ред с човешкия ред и се стремят да наподобят космическия ред на Земята чрез човешкия ред в Египетското царство и в Египетската държава. Символ на Маат е една фигурка на богинята Маат, която се изобразява като жена с перо на щраус върху главата. И може често да видим в египетските храмове как египетският цар поднася фигурката на Маат на боговете. От тук се получава следната картина. Боговете дават Маат на Земята, като тази субстанция, която поддържа реда, правилното протичане на събитията, законността, справедливостта и доброто в човешкия свят. А от друга страна, хората са призвани постоянно да изработват с действията си и с думите си Маат, която отново да връщат на боговете като дар. Така че всичко, което казват хората и всичко, което вършат, трябва да бъде съответно на този принцип Маат. Малка пауза ще направим, господин Леков, и се връщаме обратно в студиото. Египетската представа за човека ни отвежда към сложен комплекс от понятия, които представляват различни аспекти на човешката личност. Докато християнската и късно елинската традиция разглежда човека като душа и тяло, цивилизацията от поречието на Нил разпознава Ка – двойник и Ба – сила, която има способността да създава форма, условно превеждана като душа. Днес мнозина изследователи продължават да търсят отговор на въпроса – как тези понятия изграждат представата за безсмъртието. Сложен комплекс, господин Леков, от вярвания или за нас днес е сложен? За нас днес е сложен, защото сме приучени към тази, както отбелязахте, късно елинска или християнска представа за душа и тяло, за тази дихотомия между психе и сома. Но ако погледнем не само в Древен Египет, а и в други общества, ще видим, че почти всички древни народи са имали много по-сложна и комплексна представа за човешката личност, която се състои от най-различни аспекти или проявления. Тоест много повече от две. Това ще го открием навсякъде, независимо дали проверяваме антропологичен материал при племената в Амазония или някъде другаде по света. Така, че... Да. Проблесна ми мисъл благодарение на вашите разсъждения, но довършете, ако обичате. Така че по-скоро е чудно, че ние сме се ограничили и сме опростили тази представа до два елемента, отколкото факта, че древните египтяни са разполагали с по-сложна представа. Отговорихте на въпроса ми, но ще ви помоля да продължите как така елинската култура хармонизира в свой собствен стил египетската, особено във вярванията. Тя успява да хармонизира много, защото древните елини са се учили от египтяните. Като започнем от 7 век, та до времето на гностицизма, има многобройни свидетелства за контакти между елините и египтяните. Като елините са посещавали древен Египет, там са се учили. Почти всички древни философи са оставили свидетелства за своето посещение на древноегипетски храмове, за срещата си с жреците и така нататък. Много трудно обаче е да проследим как тези египетски представи са били осмисляни и припознавани от елените, които много творчески са подходили към всичко това и са го трансформирали в много и различни възгледи. Късно наследство на цялата тази представа може да открием в херметизма, в гностицизма, в различните учения, но трябва да погледнем тогава на света като един по-малък свят, който гравитира около брега на източното Средиземноморие. Южните брегове на този свят са Египет с извора на тази духовност и северните територии са Гърция, Тракия и Балканите. Като цялата тази дага, която се оформя, е била продължение на хилядолетия зона на много сериозно културно и религиозно взаимодействие. Имало ли е според вас взаимодействие между населяващите днешните български земи и Египет? Разбира се, че е имало, въпреки че много трудно може да очертаем реалните контакти. Имаме спорадични свидетелства, които започват от времето на така наречените морски народи. Това е една вълна, която в рамките на няколко стотин години
преминава от Балканите и Италия на юг към Египет и обратно към Малазия. Благодарение на движението на морските народи е разрушена, например, Хетската империя. За кои години говорите? Ориентирайте ни в хилядолетията. Говориме между 13 и 11 век. Едни големи процеси, етнически процеси, които са засегнали цялото източно Средиземноморие, включително и Балканите. Така че тези народи, ето, например, някои от тях са така наречените пеласги в нашата историография, mm-hmm. на египетски пеласти, които са нахлули в Египет, били са отблъснати от египетския цар Рамзес III и в последствие са се заселили в земите на днешна Палестина, откъдето идва името Палестина. Там са филистимляните, които са всъщност тези пеласти, отблъснати от египетската армия. А пък знаем, че пеласгите или пеластите са били родственици на траките и са обитавали Балканите. Поне до там се простират нашите минимални знания за този най-ранен слой на древната балканска история. Да поговорим още малко за боговете на Египет. Какво специално отношение днес, в наши дни, изгражда науката към тях? Откъде това изключително внимание и интерес към египетските богове? Египетските богове са притегателни със своята образност, защото древните египтяни са ни оставили едни канонични изображения на египетските богове, които както са въздействали в древността, така продължават да въздействат и до ден днешен. С тяхната образност, с огромните паметници, които са посветени на боговете, с великолепните храмове, скулптури, с цялото това образно богатство. Древните египтяни са едни от първите народи, които са създали такъв зрителен код, с който продължават да въздействат и до ден днешен. Няма друга цивилизация в човешката история, която е създала толкова универсален и въздействащ изобразителен код. Така че египетските богове са притегателни именно със своя образ. Аз съм убеден, че широката публика знае много малко за характеристиките на самите богове, за ритуалите, за тяхното почитане и за конкретни въпроси, свързани с египетската теология. Но самата образност продължава да впечатлява и до ден днешен. А как се постига тази образност? Тази образност се постига на по-мистичен път, защото mm-hmm. древните египетски художници са имали своите видения, които са кодирали в образа и след време са постигнали един каноничен образ, който да бъде най-ясната, изчистена и въздействаща форма, която да представи божеството. Така, египетските божества са често комбинация от човешко тяло с животинска глава или с съответните жезли, корони, украса и така нататък специфични елементи. Но ако погледнем това нещо през призмата на древните елени, те биха казали: много странно, те почитат животни, пък ние почитаме хора. Mm-hmm. Или, т.е. не почитаме хора, но почитаме богове в човешки облик. Имаме един характерен mm-hmm. антропоморфизъм. Древните египтяни обаче са търсили такава комбинирана форма, която да покаже не човешкия характер на боговете, свръхчовешкия характер. Взимали са елемента от животното или някакъв характерен животински елемент, който са комбинирали с човешката форма, за да покажат онова, че хората, такива каквито ги възприемаме, притежават определени качества, а боговете притежават много повече качества, защото в тази хибридна форма, като образ, надхвърлят далеч човешките възможности. Например, богът Анубис представлява глава на животното, което може да определим като чакал, вълк, пустинен и така нататък, някакво от семейство кучета, и човешка фигура. Защо са избрали тази комбинация? Много логичен въпрос. Някои биха казали, както повечето египтолози, че египетските жреци са носили маската на това животно по време на своите ритуали. Такива маски са запазени. Днес имаме в Лувърския музей, в Каирския музей. Защо не са носили маска, например, на котка? Други, естествено, египтяни са носили маска на котка. Но по някакъв начин образа на кучето, което лежи на гробницата, лежи на някоя могила в пустинята, което е свързано с погребението, се е превърнало в символ на божеството. И от тук, за да се покаже божествената характеристика, че божеството е личност, то е придобило човешки облик. Но за да се покаже онова абсолютно недостижимо и неразбираемо божествено естество, е добавен и този странен елемент, за да се получи такъв хибрид. Именно с тези хибриди египетските художници продължават да въздействат и днес.
А какви са били молитвите на древните египтяни? Нали са запазени текстове? Всъщност запазени са и запазени мисля, са, че вие знаете. Да, огромно количество най-различни молитви. Особено интересни са слънчевите химни, които съдържат молитви към слънцето. Те са стотици и въз основа на тях може да се напише цяла теология на слънцето, с всичките аспекти на слънчевата природа, с всичките форми на почитание на слънцето. Тоест огромен материал от тази химнична литература. А иначе всяка египетска молитва прилича и на всички други молитви, които познаваме по света. Египтяните казват, че молитвата трябва да дойде от сърцето и сърцето трябва да възпроизведе тази дълбока емоционална вибрация с този зов за молитва, който да достигне до божеството, така че божеството да чуе молитвата. Затова понякога египтяните са оставили стели, каменни блокове, с молитви към божествата, на които са нарисувани множество уши. Ушите, магическите уши, с които божеството трябва да чуе молитвата. И често такива стели са поставени пред вратите на храмовете, защото древните египтяни не са могли да посещават храма в цялата му пълнота, в цялата територия на храма. Храма като оградено, организирано място, като свещено място, е достъпно за свещенослужителите, за жреците, които почитат божеството. И само в подстъпите към храма или в първите дворове на храма, обикновените египтяни са могли да достигнат. Но във вътрешността, в светая светих на храма, те не са могли да проникнат по никакъв начин. За коя молитва се сещате и така да приключи нашия разговор днес? Множество молитви има, елемент на които е задгробното бъдеще на човек. Там човек иска да може да види слънцето отново. И слънцето да се излее, лъчите на слънцето да се излеят върху неговата гръд, а лицето му да бъде просветлено, да погледне отново, да разтвори очи и да види отново слънцето след смъртта. Това е една от най-характерните египетски молитви. Да я подарим на нашите зрители. Благодаря ви за участието. Благодаря и аз.